Има 10 секунди, ще ми отговоря. Тоест сега... Ти натисна ли да записваме? Да, натиснах, ама сега записваме ли? Да. Hey, this is Pavel Netkov for Team Dev Squad, Scaled Division. 23.1 23.1 for Grand Sapphire Challenge. And I'm Ivan Mirchev, the second part of the team. Okay. Here is the bar, 20 kilos raw bar with 2 plates, 15 kilos. And on the other side, it's the same. Yeah. And here is the pull-up bar. Готов ли си? Искаш ли някакъв таймер да пуснем там? Чакай сега. 9. 3, 2, 1, огън! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 13. Дишни, разтръскай. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Браво, бе, момче! Под минута се движиш, супер си. Под минута, в момента е на минута и 2 вече. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Браво, бе, момче! Петнайсет, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Минута 45, топ си. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Браво, бе, момче! Идеален си. Едно, 2, 3, 4, 5, 6. Готов? 2,40. Супер си. Да. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тръскай. Супер си, много добре се движиш. Айде 6. 10, 11, 12, 13. Супер си, супер си, супер си. Две бързи, айде. 14, 15. Идеален си, 3,30. Слушай, два пъти пълни въздух, кръстили си ръцете, наведнъж тази серия и после приятели по 3. Това е почивката. Давай, хващай, айде.
Супер си, давай, момче. Едно, две, три, четири, пет, шест. Супер си, тръскай. Аре, хващай, давай. 7, 8, 9. Супер си, давай. Да, давай. Тройки по тройки, просто да върват. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Браво, супер си. Аре, фащай, давай, имаш ги, няма какво да стане. 7, 8, 9. Браво, бе! 4,45. Браво, бе! Again, the barbell. Не, раздаде се и така оптимално я направи. Тук сега това цъкам ли го? Сега значи си напънал, Павка, това цъкам ли го сега, за да спре да записва? Цъкаш го.